Забрана за движение на мотори в късните часове на денонощието, затова настоява полицията в Велико Търново. По този начин искат да ограничат и нивата на шум, и нарушаване на нощната тишина, което си е сериозен проблем за гостите и живущите в централната градска част, а може би и други проблеми. Решението е в ръцете на местната власт. Дали тя ще се съобрази с предписанията на полицията? Отговора очакваме сега от Мартин Георгиев. Добро утро. Добро утро. Добро утро от централната Великотърновска улица. Заради множеството проверки на МВР през последният един месец и констатирани чести нарушения от мотористи, те настояват и ще настояват по-точно пред общината със сигнално писмо да се забрани движението по ето тази улица посока Царевец и по другата главна улица до съдебната палата. Георги Недев е при нас, заместник кмет на Велико Търново. Всъщност, вие сте събирателен образ на две фракции. Тази на общината и тази на мотористите. Тоест, вие сте шампиони по мотокрос. Да ви попитам първо като моторист, за това ли сте? Ами, разбира се, лично мое мнение е, че дори да има такова ограничение по тези главни улици, може би ще спрати една голяма фракция от мотообщност, която всъщност не прави такива изпълнения вечер по улиците. Голяма част от мотористите в града дори използват моторите си за предвиждане, което много облегчава трафика по принцип. Всъщност тези неща, за които се оплакват хората, шума и демонстративното каране, обикновено са млади хора, които те първа имат мотоциклети и искат да се изявят по някакъв начин. По-скоро вниманието трябва да бъде насочено според мен върху тях. И, нали, разбира се, органите на реда, ние страшно добре като община работим с тях и знам колко им е трудно, защото и там няма достатъчно хора, но може би контролът трябва да бъде заселен върху тях и не само, има много също автомобили, които са много шумни вечер в града, нали, давах пример преди малко. Плюс, ако правилно ви разбирам, вие сте против заради 2-3-4 зранца, които вдигат шум, изцяло да се блокира целия град, така ли? Да, то по принцип винаги заради 3-4 зранца се случват, страда цяла общност. Това е закон. Може би тук трябва да се активират и мотокубовите и всички останали мотористи, които държат главната улица да бъде отворена и въобще да не ги притеснява карането. Всъщност преди години тази улица беше затворена в участъка от театъра до община Велико Търново, но знака беше премахнат. И по-скоро, може би и ние като мотообщност трябва да проведем контрола доколкото можем, защото, нали, така помежду си в разговори, това имам предвид. Но това определено ще бъде много трудно. Вие чувал ли сте лично, като жител на Велико Търново, подобни изпълнения, вдигане на шум? Разбира се, да. Давах за пример, вчера с детето ми бяхме на разходка в града и минаха десетки автомобили, които бяха с шумни генерации. А не говорим само за мотори, така? Да, абсолютно. Мотористи по това време нямаше, наистина. Беше часа 5 часа след обяд, нали, вече при вечер. И минаха доста шумни автомобили. Но като мотори не минаха, но има, да, има и такива шумни мотори, които минават вечер, постоянно правят обиколки по главната улица до Царевец и обратно и така нарочно бръмчат. Дали за феновете, дали за тяхно удовлетворение, не мога да кажа, тъй като аз съм състезал професионално и всички адреналин, който ми е бил нужен, съм го вземал на пистата. Точно ще да кажа, ама трябва ли всички да търпят шума, няма ли си толкова писти? В никакъв случай не трябва да го търпят, още повече жителите на града и тези, които живеят по главната улица, със сигурност им е много-много неприятно, особено в късните часове, когато почиват, нали, на работа са все пак напълно ги разбирам. И съм сигурен, че до момента няма постъпил такъв сигнал в община Велико Търново. Когато той дойде, ще се разгледа на експертна комисия. Сега да ви питам, като дойде писмото, какво следва от тази нататък? Какви са стъпките? Веднага ли се слага знаци забранено за мотори в центъра на Велико Търново или? Не, всъщност има една комисия към ресорен кмет, заместник кмет госпожа Мариела Цонева, където вътре са много експерти от МВР, КАТ и там се обсъждат обикновено тези казуси. Там се взема решение, не е точно от един човек. Надявам се, че ще вземе най-доброто решение като за начало. И е хубаво, след като бъдат изчерпани всички мерки за справяне с въпросните зранца, както по-рано ги нарекохме, тогава да бъдат вече приложени тези крайни мерки вече за ограничаване. Доста. Вие като моторист, не ви питам като знаковете, знаете ли си ги? Ама честно, знаете ли си ги? Кои са? Що са? Не може ли да си ги привикате вътрешно, ведомствено в мотообщността и да им триете сол на главата? Да, ами по принцип
Знаем си ги отчасти, но тези, с които си ги знаем, те вече са го израснали това нещо и продължават напред. Всяка година се раждат нови и нови желаещи за да усетят, нали, мототръпката. Но аз съм организатор на мотоколеда Велико Търново, която всяка година, знаете, се включват стотици мотористи и тя е с благотворителна цел всяка година и събираме средства, дарявайки ги, дали било за домове, за деца или хора в нужда. И там определено успявам да, и да поговоря с тях и да въздействам, нали, на самите мотористи, да разберат, че освен че сме и мотористи, трябва да бъдем добри хора и не живеем сами в този град в крайна сметка и за всеки трябва да има място под слънцето. Както хората се съобразяват с нас и ние трябва с тях да им разваляме комфорта. Добре, ще го разгледате. От 10 до 6 звучи ви по-така, по-нормално, може би по-малък период, не през целия ден. Вие сте против това постоянно да бъде затворено. Така ли да ви разбивам да обобщим? Не, лично аз смятам, че трябва първо да бъдат изчерпани всички мерки и тогава да се вземат по-големи рестрикции, но да, един такъв час ограничен от 10 вечерта до 6 сутринта, когато наистина хората имат нужда от почивка, нали? Звучи по-логично, но се надявам колегите от КАТ също като дойдат на комисия, когато бъде внесено това писмо за разглеждане при нас, тази жалба, да го изкоментираме и да... И за финал, ние видяхме кадри от едни гонки. Ама хубаво, добре, ще затворите главната, ще затворите другата в центъра на града, ама те бягат извън Велико Търново на главния път София-Варна. Именно това исках да кажа, че дори с затварянето на една улица много проблеми няма да бъдат решени, които са свързани пак с тези мъжи. Ще си намерят друго място. Те ще си намерят друго място и да. Дори... Георги Недев, шампион по мотокрос и в качество и на замкомет на Велико Търново по повод това сигнално писмо, което предстои да бъде входирано в общината с искане за забрана на мотори от 10 вечерта до 6 сутринта. Благодарим на Мартин Георгиев. Ще видим какво ще се случи. Повече от